Entrevete a Santo Amiguei neste cinema de anuados. Nati, poucas mãos de uma clip na FIFA e na PES. Pensando assim. Ah, bateram a carta. Né, re, tinha uma bateria. Bem, ok, vamos para 15%. Perfeito, isso aí. E a Ana Baba Tino, mas eu vou tomar uma cuba. Não põe a cuba, por favor. Tá, as apostas da pra podcam. Ostova, coito é do Nas, vai Zairam, coito busca pocho. Então, das cartas que eu vou usar, eu estou nasce, e hoje de nosso coito. Mairon, e tu quem Mairon, não? É um pouco que eu gosto. Acho que o dia que eu tô um pouco junto, acho que não é para mal que interessa. É tu daí, daí, dando para mim, daí. Minha mãe para a tua palestra, os outros dias não tem nem acabado de ter coisa, para o novo dobe. Please, inimigo chupi, inimigo chupi. É, inimigo chupi. Ok. Se eu acho que você pode tocar na página que eu vou te pôr já. Já sei, tem inimigo. Se você quer ver essa, pode ir a Google, né? É, tá com a minha pessoa, né? Então, esse é o Google. Maravilhosa. Bom. Nath, o dia na tarde estará lá. Please, anda no meu bicho. O pai, velho. Ah, dá. Tipo, o pai, pouco burro. Ah, ok. Você tá achando isso que eu já dei? E ok, este o dia é tudo aí. No momento. Se ele outro sobra, nos vou ver. Deixa eu ver. Ah, se morrasse. Daniel? Não. Opa, ok, tô indo pra ver se pode. Pode tocar. Não. Acho que tá indo pra ver. Ok, só chegou. Bom, coberta. Não, como que pode. Aqui não, começando na casa. Segunda casa. Coberta, usa graça. Ok. Asso, tendo se vaša работата, не можете да правим път към центъра, а и аз имам една тактика към един отбор ще отида, ще 50, надявам се, да не тръгна на празно, защото няма съм тръгнал на празно. Окей, значи сме тук, само се оправя пътя, ама да не падна, защото аз в принцип доста често падам, особено много. Това е хубаво, в който не можете да се убиете, можете да се убиете, а не да се бутате и да не ви стрелят по-скоро. Също не могат. Ето, вие имате някак нещо ви пази и добре, окей, тук малко обърках, но не нещо. Добре, окей. Между другото има доста айва, които аз искам да взема. Окей, за сега ще изследвам само за да обравя айвана. В друг момент ще дойда да си взема още повече. Този път също е хубав. Плиз, не ми го чупи. Добре, тук го щупи. Някакво промени направил. Сега ще ми какво са ти. Окей, значи, тук се качваме, малко ставам път. На хубав. Което много ми харесва лично на мен. Значи аз тук си прибирам главата. Окей, значи, сега така ще ни бъде пътя.
texto. Estou na câmera. Но за всеки случай ще си взема нужни неща. Значи взимам първо такова. После ще си взема някаква броня. Но, айде такава да си. Ди си събрики за гръв. Бобрика защо не ми... О, перфект! Перфект! Перфектус! И междуто по-бобрика сейчас нямам гащеница. Тъпъм, защото не ти ги пуска. Значи, взимам два стака. Блокове. Рана. Кирка. И им да ме няма. Така. Вече то клипа стана. Малко дългичък. Всеки един ти няма и преди. Окей, значи два стака са ми достатъчни и би казал доза ще ми бъдам. Окей, значи взимаме. Окей, четири стамата. Нека сега обърках киркочка и дим да ме няма. Аз няма правя никакъв път. Аз просто решвам един отбор и ще се старая да не ме видят, да не ме забележат по-скоро. Което ще бъде малко трудно. Защото аз, за да не бъда забелязан, трябва много да се крия. Първо аз трябва да се отдалеча. И малко ще се връщам за блокове. Надявам се да няма плод вече, защото повечето бяха вече се изстреляли напред, докато ние се фармахме базите. И се надявам да няма. Така. Значи 30 минута започваме нататък. 34 блока вече изкъбих. Ще изкъбих другите. Само, че малко ме страх така. За да правя. Аз трябва да гледам към базата си. Окей. Значи, аз поне имам кирка, ако нещо за спешен случай. Надявам се блоковете да ми стигнат. Но... Но се надявам този да не ме види. Аз не забелязах, че това е тук. Сега знам пък, защо не бъдна ли ми нещо? Не, мисля, че не ми е бъдно. What? Не, не ми е бъдно. I have a pen. I have apple. Apple pen. Have a pen. I have an apple. What? What? What is this? It's wet. Is. Мисля, че ще ги елиминирам. Сега ще погледна. Дали ще успея да стигне изобщо до тях. Защото има една заплаха за мен. Която ме дебне в този миг. Но дебне ли ме? Или е нищо стои там? Не знам, сега ще разберем. Ако изобщо стигне ме. Защото боговете май няма ми бъдат достатъчни и завършни. Мислиш? Окей, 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 окей. Окей. Go, Power Ranger. Go, Power Ranger.
Ok, значит, не мог комментариях. Ну, это вообще как будто без проблем. Один эпич. Давай. Ты только не что и паешь. А что убия, слегка. Там то не ми хорошо чувство. Массу вискоди. А вот так капну. Чаком. Да, из стороны конечно. Господи. А с кляком только. I have a pen. I have a apple. О, oh, apple pen. Значит, не нема фактически ведь не нема яйце. Вот так. Не? Ну, аж все скребло. Да си подреди за всеки случай ембарка. Да. Ще си видя просто съм спокоен. Да, окей, може би ще изгаси лапите. Виж. Изобщо се гаси, ама не гаса. Окей, еми, let's do this. Значи, първо не щупи яйцата, аз от това не искам да правим ваш видео. Сега, например, да игра, например, с мои приятели или, например, с Иван Денев, който май вече няма да снима. Значи, то... Окей, колко минути остава до края на ден? Много минути е на ден. Какво да се прави? Те само оранжи останаха. Ама, аз не знам къде са. Добре, ай, ходим да се бим като мъже. Дека и после някой, че съм бил, но аз не съм нуб, аз съм... Не съм точно про. Знам се, не съм точно про, но... Горе-долу съм про. Значи съм среден. Окей, значи 7 минути отдат и за това време надявам се да не падна, отивам да имам отбор за чупайци. Това мая първо, което ще бъде хубаво за мен. Айде бате, яйде пиеце имате. И дестройте яйцето, и дестройна. Айде. I am a bitch. I have a pen. I have a apple. Okay. Дихме purple пакалата, който беше много лесен. Бих казал. Бих казал, че беше много лесен. Нямаше никой. Давайте, давайте, давайте. Давайте, само да те. Окей, ще изнеси то. Фак! Из фак! Ай! Аре, бе, човек! Не, бе! Ех, бе, с регистър селека кит to play with us give you advent register song. Ой, ме уби! Аз пък се опитах да го изнеса. Но
Beh, edini snesso. Poi te lo provo. Fan pesce le su. Ma poi pesce sarne, ci snate da sono stick a caccia. Sono un po' su, abbiamo una chance. A io sgudai, tu mi scesi nel sosto e mi frascas. Tra. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се, за да не изпуснете канал от моят канал. И до следващия клип. Чао! Бай-бай!